Иване! Иване, къде си, Иване? Това е като... Това... А, ето тук си... Знаех си аз, че ще те намеря. Ти защо го направи това? Що го направи това с това момиче? Знам аз. Те всички така казват. Здравейте, аз съм Фил. Не заради вас. Просто това съм аз. Тук съм с... Абе, сам дойдох. От студентски град дойдох. Това е от града с те градските легенди, дето е много приятен. Това е една история за едно момиче, едно момче в един град. Така много, много приятно започнах. Обещах си да не плача. Така ще приключвам, ще ставаме. Не ви виждам ръцете, да. Точно аз така съм свикнал. Иван, точно така, благодаря ви, благодаря ви. Сега се чуваме добре. Ноември е 2011. Един доста емоционален, драматичен момент за мен през тази година. Случката, за която ще ви разкажа, се развива седмица след като се разделям с едно момиче. Доста мелодраматично, както и сами се сещате. И нали си имам приятели, които искат да ме накарат да се чувствам добре. Решават така седмица след раздялата да ме заведат в студентски град, там да се разведря малко. И нали ние сме четирима, аз. Защото нали, без мен там те не могат да ме разведрят мен. Един приятел, който така хич не се трогва от драми. И една двойка, които понеже са двойка, със сигурност трябва да се трогват от емоционални произшествия. Абе, влизаме си ние в заведението и решаваме, че ще играем една-две джагички с момчетата. И момичето така остава само да си пази масата с нейните 40 кг. Уж, може от любезно да го казвам. Ние се забавихме малко, а опрели до внимание, тя минутите си ги брои по малката стрелка. И то явно сме се забавили така повече от 20 минути, защото след като се върнахме на масата, се почна едно мрънкане. Почна да обяснява на приятеля си, че е чакала прекалено много. Ама малко така изнервила се беше. И двойката, естествено, нещо почва да си се кара, нали, докато аз си заразведрявам. Все пак си е петък вечер. Междувременно, един отива до тоалетната, другия се ядосва, яростно си чупи телефона почти по мен и така си тръгва. Връща се момичето от тоалетната, приятели го няма. Нали си тръгна? То няма как да го има. Ядосва се и тя си тръгва. И аз нали продължавам да се разведрявам, защото си е петък вечер. Съответно, почвам да се притеснявам за двойката и звъня на момичето. Оказва се, че онзи, не той още ми е приятел, ама аз съм излязъл да се разведрявам. Та той се е прибрал чак младо в квартирата си, мацката тича след него, той пък ни отваря входната врата и нали, може да си представите дали се е притеснила и дали така леко подсмърча, докато я проверявам. Хващам си аз такси, тичам към младост да помагам на тази неразбрана любов и стигам и по случайност, след като тази, както знаем, винаги невинна девойка, така ми оревава рамото и някаква мацка влиза в хода на блока и ни отваря вратата. Ние пляскаме с ръце, качваме се до квартирата на приятеля, а той се барикадирал и не отваря вратата. Ама и не отговаря. Ама и не иска. Явно, защото ме е видял пред вратата и аз само чакам така да ми се появи да го разведря петъчно. И решавам, че трябва да се махна, защото няма да отвори вратата докато съм там. Те и да си се обичат, аз и се връщам към студентски град. Той, моят човек, си е там и си ме чака да се разведряваме. Петък вечер е. По стълбите надолу чувам, че вратата се отваря, двойката си вика един на друг. Топката е туф едното, труф другото поле. Невероятна футболна драма. После се обяснява, че се обичат, говорят си на меченца, слънца, после почват да реват и вратата се затваря. И смисълта, че явно всичко е точно и така ще се сдобряват по възможно най-правилния начин. Аз и се отправям към моята чаша на бара, която си ме чака заедно с моя човек, да си се, какво? Разведряваме. И таксито ме кара до входа на заведението, аз съм с пари, като вестници отдавна не съм излизал.
Та днес съм решил да се отдавя. И вече си отдъхвам, влизам си. Виждам един колега от университета, с който така не съм се засичал 2-3 месеца. Ама ние си имаме различни виждания за протичането на обучението просто. Перфектен баланс. Той ходи, аз не. Аз ходя и той ходи. И почваме да се прегръщаме и да се обясняваме и ние в любов един на друг по-мъжки. И точно тук идва тънкият момент на вечерта. Докато се прегръщаме ние с колегата, се заглеждам аз на заден план към една мацка, седнала така на едно конче или щъркелче, зависи от кой край на България си, да го наречем бар стол. Та гледам аз на заден план, стои една мацка на един бар стол. Черна рокля, голямо декулте, червена коса. Та е моята си, викам аз. Ама всеки знае как и колко обичам червеното. Гледаме повече от 5 секунди, което както и да го въртиш, няма начин да е случайно. Знаете ги тия неща, запътвам се аз към мацката, ама тя мацка си е за вас, то за мен си е живот, аз съм с ясната мисъл, че си е време да разпусна. И отивам аз при нея вежливо да я заговоря, да питам какво прави, не знаеки изобщо какво прави. На културен се правят, нали, първото впечатление си е важно. Това определено не и беше първата чашка обаче, но и аз наваксах осезаемо и се оказва, че момичето е втори курс, учила право. За мен си беше 2 от 2. И умна, и още така неочукана от живота. Поговорихме си два онова, аз се опитах да бъда максимално забавен. Все пак да не забравяме, че съм, нали, седмица след раздяла. И аз съм човек емоционален, но не може би картоф. Та решавам аз да оставя малко и да не я товаря много, се върнах при моя човек. По-късно пак ще се зарибяваме. То не може всичките лавчета наведнъж, то това не е за наяждане. Та минава някакво време, не много, много дълго, и в заведението Студентски град, както може да се досетите, всички вече са си пръснали кофите навсякъде по стените. Скача се, пие се, пее се, попее се салфетки, треци. Ние от дим не се виждаме, ама аз се мъча да зарибявам. И докато отивам пак към мацката, всички покрай мен си танцуват, ама така доста, и решавам, че аз ще вкарам атрактивна оферта. Все пак ми викат гъвкавата панда, си ми викат на мене. Така като ме гледате. И отивам аз при нея, тя си намества нещо в бюстието, така докато е на стола и той леко се разклаща и решавам отново да се правя на забавен и подмятам леко да не се разпаднеш. И тя видимо не харесва моята галантна шега. Влизам с нови сили и с репликата е добре, де. Ти цял вечер стоиш на този стол с приятелите си, няма ли да станеш малко да потанцуваме? Това е онова. И тя, моля ви се, знаете ли как ми говоря? Ми аз дойдох тук с инвалидната си количка. Нали се сещате за онези моменти, в които правите нещо и после се сещате, че просто няма как да сте по-тъпи. Е, аз бях така, само че по 10. И брадата ми порасна, състарих се с 10 години, ама се завърнах в света на живите като пич и продължих да си общувам с младата кандидат юристка с декултето, седяща на бар стола, повтарям. След като учтиво разменихме няколко теми с мацката, се връщам при моя човек и той, моля ви се, и той ми разказва интересни истории, че докато сме идвали в заведението първоначално, мацката си била влязла с приятелите си, всички я огледали с почуда, обстойно, но по-смешното било, защото тя, нали, е 4 по 4, аз го пак даже съм бил там, ама явно съм блял като пълен идиот и естествено моя човек също си я беше видял и сега ми се е смял, абе общо взето се е разведрявал, докато аз съм зарибявал. Абе, тежко си тръгнах. Положението пряко и преносно беше никой да не мърда. Нямаше нищо, което можеше да ме озадачи повече тази седмица. При положение, че се разделих с една непреодолима, сега се забивам с момиче в инвалидна количка, а седмица по-късно ме уволняват от работа, на която май само аз знаех, че ходя. И общо взето хубава картинка. Представете си емоционалното дъно и аз под него. Както и да, аз не съм човек, който лесно се депресира, но определено си имам и хубави стимуланти. Мина известно време, добавихме се във Facebook, Skype, писахме си на философски теми, май, та реших, що да не продължа. Моя вид не ми дава особен избор и перспективи, така че продължах да си се разведрявам сам вкъщи. Та след срещата в бара, респективно си я кани на кафе. Тя естествено приема, аз съм приятно селско момче. Разбираме се да се видим в Студентски град, ние там така си живеем, зима е студено, нали? Тя няма зимни гуми. Гледам да не се издъня и да не я обиди някоя шега, защото понякога може да бъде ненужно груб, ама на мен си ми е смешно. Сарказми, черния хумор са важни за всеки себеуважаващ се човек.
Минава кафето, един, два, три вица, тате, аз как съм се родил, Щъркил те донесе, ама тате ти, всичко живо ли? И в шеги, в закачки, повдигам темата за пиене на вино, тя пак приема. В студентски град, естествено, в нейното общежитие, по нейно предложение, няма да я притискаме. Аз съм навърха, всичко е 6. И отивам аз, говорим си, пием си, приятна обстановка, обича ли му сака майка и добър човек ли е. Оказва се, че мацката кара кола, а аз съм без оръжие. Вярно, автоматика, ма кола. Просто малко се изслаби краката, а аз всяка вечер се прибирам пеша. Романтиката си върви, доста добре, шоколадеца, виното, афродизиаци и по едно време. Так му си помислих, че не, щичко така ще се получи. Все пак прекалено много романтика не е на романтика. И тя ми се включва, че всъщност съм бил много сладък, но имал някакъв пич, с който не знаел как се развиват нещата между тях. И въпреки, че съм и много приятен и харесва времето прекарано с мен, харесва чувството ми за хумор, харесва моите кафяви очи. Не, не била сигурна точно обаче какво да прави с мен. Абе като цвял, свестно момче, ама ейле, очакваното женско мислене, както си казах и аз. И така, дами и господа, знаете ли къде бях аз? Емоционалното ми благосостояние беше така доста стресирано. Как може изобщо да има такъв случай като мея? Дъното, ама не точно там, ами под тинята. Значи амстердамските велосипеди и аз под тях, гледайки едва през някаква пролука нагоре към светлината. И току-що бях отрязан, нали, мисля, разбрахте и вие. Часа беше 12:30 след полунощ и единственото на езика ми беше: добре бе, абе, ти нямаш сърце, бе. Що час по-рано не каза, че съм свестен и да се махам, поне градския да си хвана. Благодаря ви. Аплодисментите са и за Иван за чудесния разказ. Много ти благодаря.